Ние целта, която искахме да видим някои хора, които не са играли повече време, някои от младите момчета са изпълнили и да е хубаво, че стана един здрав матч. Така, знаете, че има смяна в околоборна и знаехме, че футболист така ще иска да се докаже. Стана ние от тези контроли, които чакаш времето да свърши, така стане интересно, с доста сблъсъци и добре беше нали, и тези футболисти, които ще вземат участие в други ден с Пири, другата седмица. Да видя, че когато отбора е затворен и срещу тебе играе затворено, трябва да се играе бързо и да се спира далеч контратакти, защото иначе ще имаме проблем. Така че полезна контрола за нас, както и от всяка страна победа. Дебютът на Иван Иванов? Ами Иван, това е добре за него, че успя да издържи цял матч. Виждаме, че няма на самочувствие, което нали, това е нормално след 2 години, като не играеш. Важното, че е здрав и че показа, че постепенно влиза в ритъм.